Bulgarii nu se tem de România înainte de meciul de la Michalul de pe Ghencea. Naționala Bulgariei a avut întârziere mai lungă decât zborul până la București. România nu a mai învins Bulgaria de 35 de ani. A fost atunci 1-0 pentru România. Acum Naționala are împotriva Bulgariei penultimul test dinainte de Euro. Може да говорим, аз съм казал винаги, уважаваме всички противници, с които играем, но ние си имаме също нашите аргументи. Ако сме концентрирани максимално, със сигурност може да затрудним, както и го направихме в предните мачове всеки един отбор. Bulgarii nu sunt calificați la Euro și se știu cu românii. Un jucător îl are pe Lucescu antrenor la PAOK, iar selecționerul e prieten cu Panduru și Șumudică. С двамата се разбирахме много добре, но с Шумудика, с Пандуру продължаваме да се виждаме и сме семейни приятели. Разбира се, че съм научил. Със сигурност знам, че отбора на Румъния утре ще бъде много добре подготвен тактически от това, което виждам, нали, господин Луческо, което работи.